Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на The Witness. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, преснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да мислите всеки ден. Също така може да използвате промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Мяу, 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 мяу. Я виж какво открих тук! Трябва да заобградя белите от черните. Слушай ме, Василе, дай нагоре едно. Дай така, сега го заобгради. Така, сега нагоре. Заобгради го сега, цепиш средата. Цепиш ага, средата. Ето така. Не, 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 пак го обърка, тъпни си сега. Не си толкова момент, моля те не го развали човек, няма да ти го казвам пак. Така, стой, така, сега надолу, го заобгражда. Аз го направих сам половината! Ти добре ли си бе? Виж колко го прецака цялото! Това е толкова лесно, това е едно от най-лесните неща. Фусе! Дразниш ме вече. А, Васе, отивам да си излъскам очилата, че не виждам хубаво през тях. Ето, добре. Така, микрофибърна кърпичка в ръка вземи, очилата ти ги намести и с кърпичката ги изчисти. А, ужас, ужас, ужас. Добре бе, надали са чак толкова много вариантите, а така? Абе, не помниш ли, че така по принцип ставаше? Не, дай го до долу. Не. Стой, така, добре го почна бе животно такова. До края го дай. И после направи още едно такова най-отгоре. Васе бе, защо не го да... Три са след това, а така. Давай две нагоре сега. Айде сега. Така, сега дай още едно. Още едно напред, дай сега нагоре и го завършвай. Вече ми е досадно да те чакам аз. Ми е неприятно. Ами на мен не ми е, ама... Не, мисля, че едно. Да, едно за да го заградиш. Върни назад. Не бе! Две ли си? Едно тук, едно нагоре. Сега даваш наляво, даваш едно на две нагоре. Даваш две нагоре, да. Разбрах. Е, сега те да стане. Yes! Разбрах. Имал мозък в главата си, Шадла Хекс. Това, което гледахме миналият път с пенсионера, разбрах, че трябва да го мина по съвсем друг начин и сме изкарали огромен късмет, че изобщо сме минали нещо. Тези неща, които трябваше да научкваме, са разпръснати с картата и ние трябва да ги намерим и това са нещо като послания, така че няма да го научкваме, просто с времето ще намерим тайните пазари. А сега да продължаваме. Така... След ви капела, предполагам, влез в сградата, мисля, че там трябва да има нещо. Ей, тук имаме врата, която врата... Може би ще се отвори като направим пъзъла, не знам. Да, само че... Това е тръба отгоре. Ето тук. Аха, тук е... Това трябва да е лесно, това ти е лесно, Васе. Това е от най-лесните, човек. Само трябва да отсерим пътя. Така си затваряш пътя. Не, това е последното, което трябва да направиш. Да, не, Васе, слушай ме. Оф, човек, това е лесно. Дори не трябва да мислиш за него. Васе, знам, слушай знам, ме. Знам, знам, стой, мотни. Добре. Ето. Давай сега другото. Стана ли? Ми трябва да е станало, щом не е изчезнало. Това изглежда твърде лесно. И пак го прецака. Стой бе, мотни бе, мотни бе, мотни. О, отворих си го сам! Yes! Браво, направи най-лесните неща. Млъкни! Важното, че го отворих. Еха, каква лаборатория? Чай да го отворим това. Ето така. Това са монитори, имаме горе. Имаме това. А what? Това може би е нещо като рампа, не знам. Не може така, не виждаш. Няма как да стане, Васе, няма как да стане. Това е рампа. А, това е да си пуснеш рампата, бе. Погледни, бе, отстрани. Виж отстрани сега, като го дадеш. Да, така. Гледай сега, ще си пусне, може би, рампата. Погледни, бе. Не тази, бе. Не тази, бе. Отстрани, за да скачиш на това, бе. А, бе, ти... А, ето го, бе. Василе, ето не я. Съм виждал по-сляп човек от теб. Млъкни. Обясни ми как е възможно. Ей така. А, виж. Това е огромен пъзел. Това е огромен пъзел, виж.
Да, да, да! О, мога, браво! Видя нещо преди мен, невероятен сила си. Ама... Може би трябва да се качим на покрива. Има ли дупка? Погледни покрива, има ли дупка? Да, има дупка. Не, няма. Сянка, да. Виж, отгоре има на дървото, виж, има някакви конки. Очи, да. Очи! Господ ни гледа! Ами, това е лесно. Абе, я пробвай просто без да го взимаш това. Не. Пробвай плъгла без да го взимаш това. Да. А. Брута. Значи това... Тези точки май не подвеждат и не са... Аз това си мисля, защото нали помниш миналото как го направи и как изчезна точката и... Стой, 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 искам да видя нещо. Искам да разгледам самите... Какво се случи? Ага. Може би има една точка, която не трябва да бъде. Я, знаеш какво, дърпай. Е, тази светна в бяло! Видя ли? Не, не, значи трябва да минем през нея. Може би тази... Аха, мисля, че... Да, да, Васе, правилно го направи обаче от грешната страна. Чакай сега, значи така... Правилно го направи. Не, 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 друга... Не, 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 говоря ти... Не тази точка... А, абе... What? Така, okay. Стой сега. Значи, може би трябва да вземем всички освен една точка. Ей, тази тук не свети. Не, всъщност тази трябва да я вземем. Значи минаваш през тези, които изчезват. Да, ясно, разбрах. Те са подвеждащи точки и само... Васе, трябва да миниш през унази, която изчезна, ако не знам, ако забрави вече. Значи само през нея трябва мина. Айде да сформирам това и тази светна лад. Да, и двете. И двете не трябва да ги взема. А двете трябва да ги взема, значи така. Винаги има една излишна точка. Ето така. Знаеш ли какво много добре го направи? Само че отгоре. А, не, не, не. А, не, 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 стой, стой, стой. Много си и близко. И тази светна. Стой сега. Много си близко, обяснявам ти. Почни го както го почваш. Така. Дай едно нагоре. А така, са прав ъгъл до татък. Не, прав ъгъл до ляво, наляво, само наляво. А така. Така, ето така. Да, браво, точно. Yes! За момент си мисли, че не става. Сега да видим кои точки ни трябват. Тази ни трябва. Опа, бърках. Тази ни трябва. Така, я да видим ако направим по същия начин или горе-долу подобно. What? Nice, okay. Nice. Да видим сега коя ни трябва. Погледни точката. Тук май ни трябва всички, защото няма такова посредата. Да, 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 знаеш как да ги вземеш. Да, нагоре, надолу, браво. Опаля. И тук една пак ни трябва. Повери дали ни трябва. Добре, тази да, ни трябва. Друга коя? И не забравяй ъгъл да направиш. Не забравяй ъгълчето. Чакай. Да се, само аз си го виждам как трябва да го направиш вече. Не. А, даваш да. До края. До края? Няма да ти казвам повече, искам сам да се сетиш. Знаеш кога го правя ли подай не принципа или да ти казвам то по-исто ден? Стой. Така, тази трябва да я взема. Формата, формата, не я забравяй. Трябва форма... да добираш всички ъгли, Васе, или три от тях. А, не! О, мага, открихме Америка, открихме... Една добре, грешка имаш, една го. Грешка имаш, една, са имаш две. Добре, разбрах го. Да. Не! Не! Не, бе, брат, защо не го дадеш до края, бе? Защо просто не го направиш? Животно си ти! Yes, тук отключихме нещо. Може предлагам да намерим път до покрива да направим този пъзел. Нещо включих! Трябва да пуснеш, можеш пирата. Това се вдига! Стой, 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 не съм скачил! Ти си на сансьор, чога така. Горе сме, там имаме врата между другото. Аз ако падна сега не мога се... Виждаш ли платформата, просто отивай натам. А, още си върб... А, чакай, я погледни към гълъбите, може би има нещо. Какво, някой аки? Другите гълъби. А. Значи това са двама мъжкаря, които се борят за една женска. Това са ми асансьорите. Това са ти асансьорите. Това е начин да слезеш. Ми, Васе, продължавай. Ето, тук сме. Не тук, бе, вижда от тебе. Това е пъзел, ти... но да. Това трябва да го изключиш, може би след като направим това. Дай да разберем първо за какво е червения бутон. А, формата.
Ето така. Мисля, че разбрах за какво е формата, да, точно. И да се... Да, толкова си близо, толкова си далеч. Обратно, точно това обратното. Управи го, направи го на обратно, пак нагоре обаче. Нагоре. Васе, какво му е обратното на това? Едно нагоре. И само това ще кажа, само едно нагоре знам, че. Останалото си го направи. Аз си го направих. Формата не забрави. Брат, тая форма никога не съм я разбирал. Ще ти кажа, че е много ефикасно... Окей. Да не би това да са някакви бутони, които включват неща. Брат, нямам никаква идея, но го правя. Даваше ми да пробвам последното в такъв случай. И давам ти. Да, разбрах го. Това го разбрах, видях го как е. Васе. Добре, дам ти да пробваш един път ти. Следващо ми го даваш аз. Майка ти, бе! Ще те изям някъде. Добре, даваш ми последното да го измисля аз. Добре, мисли си го. Абе, не го прави, бе, ще го направиш и... А, така да си, да си знаеш. Измисли го, моля те, остави ми да го направя, не. Васе! Васе, давай, до края, долу надясно, до край. Долу надясно. Давай едно, заобгради ги просто зеленките и ги остави. И го направи. Не, заобгради ги между двете, бе, между двете мини. Така. А, така. Не, бе, не, къде тръгна нататъка, бе? Така. Не, просто го заобгради само едното зелено. Отдели го зеленото от всичко. Така. Трябва да отделиш зеленото от всичко. Така. А, така. Да. Их, бой. А, разбрах. Ясно. Тук обаче стана по-сложно. Ми не е всъщност. Я да видим. Значи както си го мисля. Дави нагоре. Така, стой, не. Не бе, заобгради това зеленото отдолу, бе, човек, бе, защо не мога го схванеш, бе? Надолу му дай, бе! Надолу са заобгради зеленото! Заобгради... Не, бе! А, така. И сега, стой. Заобгражди го това. И не знам, пробай го по двата начина. Оу, yeah! Нямам идея защо така стана. Бе... Още малко остават. Чай, чай, почи същото. Само че... Дай му пак същото, бе. Я прой същото. Не, баш същото. Чакай, ето така, може би. Не ти проследявам в те логика. Ми аз нямам логика. Още, нагоре. Едно, заобърди го с това зеленко изцяло. Така, давай нагоре. Са, това, така, дай нагоре сега. Нагоре. И са заобърди трите зелени. Така. Да. Оу, oh, yeah! Да, значи, ако свети в червено, трябва да го отделим от червените. Ако свети в бяло като мигне, значи трябва да е при червените. Ако съм разбрал правилно. А сапа има и синьо, и зелено. И синьо. What? Окей. Okay. Брат, как да заобграда зеленото, като той е въгъла? Тъп ли си? Абе, да! А! Така. Е, не бе. А, окей. Okay. Така, да видим сега. Ей, така ще направим пък. Искам да видя какво ще стане. Да, това... да. Те са двете червени буквално. Това така. Трябва да го махнем. Не и така. И това трябва да го махнем. Не, трябва да са заедно. Тъп ли си? А, трябва да са заедно. Дай. Не бе, отдели ги от всичко останало. От всичко. Остави трите, те са три червени. Виждаш ли ги? Те са три червени. Онова зелено горе е червено. Заедно с тия двете. Не го правиш правилно. Малоумник. Дай две нагоре. Приеми го, наче е червен. Стой, слушай ме сега. Слушай ме се. Пате, дразнеш ми, ще си щупа краката. Така, пусни го всичко. Така, едно нагоре. И заобгради двете зеленки сега. Дойде му мисълта. И сега си представи, че тия трите червени са заедно. И ги отдели от сините просто. Аха, така. Айде да пробай го. Ей, стана! Какво стана са? Нещо се включи. Това... А, ето тук вътре има нещо. Мале, лошо ми е, това изглежда брутално. Тази точка мига. Тази точка трябва да съберем, ясно, разбрах го. Васе, мисля, че имам идея. Чакам те да се прош. Оооо, аз съм господ! Браво бе животно, браво бе животно. Между другото го направи точно обратното на това, което аз ще да ти кажа. Ей! Така, сега се включиха две неща. Васе, стой, видях нещо, видях. Васе, виж вътре има още нещо, Оха, ей това. Така. Човек, искаме ли да го правим? Имаме ли избор? Ми... Няма значение. Абе, не бе! Ще да си метна възглавницата върху монитора и ще падне Василе заради тебе.
Не така, не така. Добре, знаеш какво, дразниш ме. Дразниш ме мега тежко. Слушай ме сега. Защо си блокираш пътя излишно? Слушам. Така, едно нагоре, върни назад. Върни едно назад. Айде сега до края му, дай да вземеш двете точки в ръгучето. Така. Дай му сега нагоре, като вземеш точката. А, така, давай още нагоре, докато не стигнеш до това лавкото. И преди него, вземи двете точки. Нагоре. Да вземеш уния двете точки също и да отделиш бялото. Та човка не знам защо да направи, но карай. Са, мини през между белето и черното. Между бялото и черното. Да ги отделиш, бе! Не е толкова сложно. Давай още. Нагоре. И са отдели черното и бялото. От бялото и да. Още едно му дай, още едно му дай нататък, бе. Още едно надясно. Бе, къде надолу тръгна, бе? Абе, ти тъпли си. Просто му дай. Абе, дай му още две настрани. Дай му едно нагоре. Две нагоре, всъщност. Да, две нагоре. И после отдели черното от бялото. А и би трябвало така да стане. Аз не мисля. А. Нали, онова, бе, мигна и не е все, буквално не е нищо. Забрави ли? Как работят? Да. И какво за това е пазъл, нищо не ни дава. Ти кажа, нямам си, нямам... А, може би има нещо общо с Херкулеса с гълба или гръцката статуя отзад. Пройството къде снайпирираш, бе? Кое бе? Абе, Василе, бе! Вратата! Вратата, бе! Включена вратата! Я отивай натам, отиди горе в кабината да си смъкнеш рампите. Бе, така става. Не, откъде беше рампата? Тая рампа откъде се... Е, от тук се... Горе, бе! Горе, бе! Имаше също. Васил, нези отгоре ти бяха сложени, да може да се... Млъкни! Пускам се! Добре, ешо. Стой! Тя ми се нещо! Стой! Не мърдай! Така, погледни към тези белите, които сме ги направили пазълчета. С бялата лента. Така, погледни нагоре. Още на дясно му дай. Ние сме аутисти. Там има нещо. Да. Качвай се обратно. О, боже, не, моля те! Добре, монстре, давай това да правим. Ма така и не разбрах какво общо... Може би нямаше значение годината, не знам. Я пробвай да... Завърши го да видим кое ще мигне. Това. Ага, ясно, разбрах го. Браво, добре си го почвам, а така. А така. О, oh, yeah! Браво. Стълбичка. Сериозно ли? Това въобще имаше ли смисъл да го правим? Май не. Добре, да видим какво имаме в задния двор. Стълби за тавана, може би? О, oh, да. Да. Дай му на този таван, бе. Дай му... Мали, това изглежда огромно, човек. Оди след него, бе. Ето на тук. А така. О, това е асансьор, реално. Ми, слизай надолу, избери си кой етаж. Слизай. Защо? По-скоро няма ли нещо друго? Знаеш кой, остани тук, остани. Имам идея. Имаше един път. А, ето го. Ега ти малката пирамида. Това ли е всичко? Не може това да е всичко от тази не изграда. Мисля, е имам друга идея. Върни чакай, се. Чакай, имаше един кабел отгоре. Стой секунда. Виж на там. Ей, виж. Ей, тук лазера. Как мога да стигна до там от другата страна? Чакай. Казах ти да се върнеш. Млъкни. Ще се върнеш. Млъкни. На релсите не сме били. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, кой релси? Ти е там? Е, не бе. Добре, това не го знаех. Значи, може би трябва да ги направим някак. Не мисля, че нещо ще стане по този начин. Може би трябва да ги довършим някак си. И то е да. Прекъсване или... Добре, ще го видим на по-късен етап. Слез обратно по стъпите. Нека първо изкараме лазера, загряли сме за него. Можеш ли да го изкараш, има ли път? Ми ето, точно, аз съм го отключил почти, даже почти нищо не трябва да направиш. Що ми се стори, че няма стълби към него, тъфо привидял ми се много. А, не си го отключил. Да, трябва. Да, стой. Да, върни се, знам къде е това. Имам, много ми е ясно. Слизай. Слизай обратно, откъдето дойдохме. Да. Чакай да проследим кабела, той не е важен. Еми, това е кабела, виж го, кабела ето го тука. Аха, ман, много дълъг, бе. Разгледай насякъде за къд пазълчета. Така, трябва да имаме това... Добре, я да видим... Аха, ето тук долу. А, пазълчета, пазели. Дали това прави същото както нормалните неща? Ми, брат, така. Сега ще разберем. Да. What? What? Това червеното е много неприятно. Добре, някакви подсказки, нещо, лала, бала. Чакай. Стой, бе! Я виж какво имаме. Това какво е? Виж това мърда, бе. Да, е от водата. Какво? Куна прави, бе? Къде е? А, от водата. Водно чудовище. Мале, той е лодка, добре.
What? А, карта ли е това? Карта на острова май. Да! О, карта е! Но тази карта има някакъв пъзел. Ми прой да го минеш, ако можеш въобще. Аха. Чакай, това ще му откара до там! Предполагам, ще му откара. Не, може би... Но не ти в момента си тук и затова няма да те откара. Така ли? Тук ли съм? Ми аз викам да пробваме да отидем до някое място и после да се върнем. Не знам. Дай му скоростта, това може би има скоростта, с която да пътуваме. Еха! Брат, това е мега яко! Уху! Да, ама нали да знаеш колко време ще ни отнеме? Стой, дай сега обръщаме спокойно. Айде, корабокруширахме, или не? Скорост! На макс! Дори не знаеш, че има лодка в тази игра. Да, ще ми напробвам нещо. Чакай. Тази я отделям. Знаеш какво, просто да отделя белите да са колкото черните? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Абе, прав си бе! Да. Ето така, просто да... А шо по една? Шо отдели една? Не. Расе. Ма умно. Слушай са, точно това, което ти каза е. Много си прав. Така, едно наляво. Две нагоре. А, така, супер. Дай едно надясно и даваш макс нагоре. Аха, супер. Стой. Не бе, пребаг. Ето така. Отдели ги двете черни. Слушай сега така, трябва долните... Трябва двете долни, бяло и черно, да останат заедно само с... Това бяло и черно. Така. Аха. Но сега трябва да отделиш... А, дай надолу. Браво. Така. Супер си, чуден си. Сега дай, отдели ги самите две. От останалите. Не. Да са заедно. Така. Даваш... Не. Дай, така може. Нагоре. Не. Васе, не. Върни го. Още. Давай нагоре само после. На така, нагоре само. Да отделиш те две черни и бели, да са... Така, черното и бялото да са... Да е това черно и бяло. Така. Сад... Това го отдели, както началото. Не, едно надолу, изпусни го, човек ще пребър всичко. А така, браво, това е. Това трябва да е. О, да, тръгна. Добре, много добра подсказка ми даде за това, че са по-равен брой. Нещо подобно. Аз съм строго за това, че е половин кръст. Брат, то е половин кръст. Проблемът е, че не знам как да го оформя. Пак го направи бе, пак го пресака бе, животно такова. Ето бе! А, само че нямам път. Ей, така трябва да е. Не, трябва да е така, защото виждаш, че не става. Половин кръст ти показвам, зашибам последен път, че ме дразниш. Добре, как се прави, сега на къде? Що не дадеш два пъти надолу, както ти казах, така. За да стане, както е на картинката, да стане половин кръст. Да, сега му дай още едно надясно. И? Ето сега, даваш му надолу, за да стане като кръста. А, така, браво. Ох. Ето така. Мисля, че това беше съвсем излишно накрая. Така. Прой го така, имам и после го прой без тази чупка накрая. Да, прой го пак по същия начин, ама без чупката. Без тази чупка. Така. Без чупки. И може и така да е, не знам. О, да. Чакай малко. Половин кръст. Половин кръст. Брат, това няма лойка. Добре, научка, глума нищо. Важното е, че работи. Човек, сигурен ли си, че искаш това да го довършим днес, защото... Еми, аз мисля, че съм капнал и без това вече стана 2 часа от толкова... Плюс, че... О, виж отвън какво става, леле, мале, лошо ми е. Това е... Това джунгла ли трябва да е, какво е? Минахме една цяла къща. Открихме лодка. Покарахме малко лодката. Минахме тези двете, половината от бараката сме минали, може би. Това е мини пристанище. И открихме също един голям пъзел с едни релси, който по-нататък ще трябва да видим как да го минем. Да, вие го видяхте, ето този тук. Ей, той май се отворил, чакай да видим! Виждаш ли? Абе... Не беше ли преди отворен? Чакай. Не, преди не беше отворен. Ота. Защо? А, значи трябва цялото да се отвори, може би. Аха. Ами, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още Up the Witness, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар
и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!